колеги, аз моята презентация ще започна с историята на това момиченце. Тя се казва Иви, родена е някъде в Щатите и се е родила с рядка генетична мутация, но толкова рядка, че се среща веднъж на 100-120 хиляди години. Тази мутация пречи на момиченцето, на костите на тези засегнати хора, да се втвърдяват. При поставянето на диагнозата малко след раждането, лекарите са обяснили на родителите на Иви, че ѝ остават около 5 месеца живот. Както виждате на тази снимка, тук Иви празнува 4-тия си рожден ден. А последно гледах блога на майка в интернет, че тя участва сега вече на 5 и участва в състезанието по бягане. Сега, това, което е променило съдбата на това дете, е участието и в клинично проучване. При това една съвсем малка канадска фирма, набираща около 20 човека, е разработила медикамент, заместващ липсващия ензим в тези хора. И това е позволило на детето да промени съдбата си, въпреки че към този момент това лекарство не е било налично, човек не може да се го купи в аптеката. Благодарение на това, че е била включена на клинично проучване, тя днес е жива и здрава. Другия пример, който искам да ви дам за напредъка в медицината, е свързан с онкологията. Според Националния рамков институт на САЩ, всеки втори мъж и всяка трета жена биха се разболяли от рак, ако преди това не починат от нещо друго. Сега, това е доста мрачно, но пример е положително. Виждате, през 70-те години, след годишната преживяемост на онкоболните е била 49%. 30 години по-късно тя вече е 68%. Измерена в човешки съдби, това означава, че за периода около 1 300 000 американци са се разминали със смъртния изход. Сега, не всичко от това се дължи на клинични проучвания. Медицината е напреднала, науката е напреднала, технологиите са напреднали, но голяма част от успеха се дължи именно на подобрената терапия. И сега, кое е това нещо, което може да превърне молекулата от лабораторията на учените в лекарство, което може да се оттупне от аптеката? Дали това нещо може да бъде обществен натиск или, примерно, обещание на министър-председател? Или може да бъде финансов някакъв стимул, някакъв човек много пари да направи? Истината е, че никой от тези неща няма да сработи. Единственият факт, за който може да направи това, ако тръгне. Да, тръгна. Единственият факт, който може да направи това, колеги, е познанието. Няма друг начин една молекула, един продукт да бъде превърнат в лекарство. А иначе, съвременната медицина е базирана на доказателства. Концепцията за медицина, базирана на доказателствата, е стара, на 1000 години. И се използва и до днес. И по тази причина, само една скоба отваря, например, хранителните добавки, хомеопатите, те не са медицина в тесен смисъл. Те са нещо друго. Малко история. Първото клинично проучване се счита, че е започнало на 20 май 1747 година. Затова 20 май, това е датата на клиничните проучвания, за дата на тази вид дейност. През 1943 година е проведено първото двойно слепо проучване. Това е задния стандарт до сега. Двойно заслепено проучване означава, че нито лекаря, нито пациента знаят дали пациента го лекуваме с активна субстанция или с нещо, което прилича на нея, но също не съдържа нищо активно. През 1946 година пък започва първото рандомизирано проучване, което означава, че кой пациент ще се падне на плацебо на реактивната съставка е напълно случайен процес. Шанс. За нас обаче най-важна датата е 1996 година, когато след международната конференция за хармонизация на добрата клинична практика започва глобализацията на клиничните проучвания. И поради това след 1996 година започва по-масовото навлизане на клиничните изпитвания в България. А тези стандарти за добра клинична практика правят така, че резултатите от клинично проучване в България
се признават от ЕФТА и щатите и обратно проучвания прави в щатите се признават от европейските агенции за регистрация в Европа и България в частност. Тук искам да разгранича следващия вид, който съм чувал от някои държави от третия свят, че по-богатите народи използват по-бедните общества и народи като лабораторни мишки. Тук са отбелязани броя на клиничните проучвания, това за 2013 година в света. Виждате, че най-много проучвания всъщност се правят в щатите. И общо взето, колкото по-развита една държава, толкова повече клинични проучвания се правят там. Сега също е положението и в Европа. Най-много проучвания тази година се правили във Франция, Германия и Англия. За Германия 11 000, за Франция 10 500, за Великобритания около 9 000, България около 1000. Да, 11 390, мисля, че тази информация идва от clinicaltrials.gov, така че всеки може да получи актуална информация. Тази е примерно от миналата година. Ако днес отворим clinicaltrials.gov, ще намерим информация, която е по-прясна от тази. Да, мисля, към всеки момент да се намери актуална информация. Това е регистър за клинични проучвания на Съединените щати. Трябва да говоря. Сега, тази информация на слайда е подобна, но броя клинични проучвания и центрове е съотнесен спрямо населението на държавата. И тук картината малко се променя. Виждате в Европа, пак щатът има най-много, но в Европа, Централна Европа и Балтийските републики се открояват спрямо останалите, което означава, че имат по-добър достъп до експериментално лечение, спрямо да речем някакви държави от Западна Европа. А пък това са данни от една статия от 2014 година, която класира държавите спрямо броя на открити центрове за периоди от 3 години. Тук се вижда, че България за първия период е бил на 30 място в света, а за втория по-скорошен период е бил на 27, подобрили сме с 3 места. И това съвсем не е лоша статистика. Само ще ви напомня, че примерно по брой на населението сме 100 и някои до света, а по брутен вътрешен продукт сме някъде около 80-те страни. Тоест някой може да се направи заключение, че българските лекари работят средно 3 пъти по-добре от цялата държава като цяло. Разбира се, обаче има държави, които са по-добри от нас и ние трябва да се стремим към тях. Те са съпоставими с нас като население, Чехия, България и Полша, примерно, но са по-напред. Сега някои думи за Българската асоциация по клинични проучвания. Тя е основана през 2003 година. След членуват около 30 юридически и 200 физически лица. Мисията на асоциацията е да направи така, защото България да бъде предпочитано място за провеждане на клинични проучвания, защото има конкуренция глобално между държавите за клинични проучвания. Държавите се конкурират, много държави правят свои собствени стратегии, както ще видим по-късно в България, вече има такава стратегия, че да привличат повече клинични проучвания. Поради тази причина много година направихме един анализ, една моментна снимка на състоянието на клиничните проучвания с помощта на KPMG и ще ви предоставя някои данни в този анализ. Това са бройките клинични проучвания от 2008 до 2009. Виждате, че те са горе-долу постоянни, се движат около 180-190 проучвания, нови проучвания годишно. 2014-2015 бройките се запазват около 190. Нови проучвания започват в България всяка година. Други извод, който може да направим е, че фаза на проучванията, тези най-долу, те растат с най-голям време.
Сега, колко са новооткритите центрове? Има известно повишение от 2008 година, когато са били около 1000. Така на период са били около 1200 центъра за клинични проучвания. Но това не означава, че това са болници. Не знам, че в България има около 400 болници. Защото в една болница може да има много клинични проучвания, така се вършат като отделни центрове, затова цифрата е по-голяма. Тази данна е интересна. Всеки месец в България около 1000 нови човека влизат в клинични проучвания и започват своето участие в клинични проучвания. Има 2 години, когато има пикове, вероятно поради кардиологични проучвания, където се събира за кратко време голямо брой пациенти. Но средно това е цифрата около 1000 човека на месец. В кои терапевтични области се извършват най-много проучвания в България? Това са централна нервна система, разбирате, психиатрия и неврология общо, 20%, онкология около 16% и ендокринология и белодробни болести около 11%. Тоест около 60% от всички проучвания в България са в тези 4 области. В глобален мащаб най-много проучвания в онкологията. Чух доктор Борисов, половината новоразработвани препарати са онкологични. Защо в България това е така? Обяснението според мен е много просто. Според мен в България няма достатъчно онколози. Те са претоварени и не могат да поемат допълнителни проучвания. Сега, кои са предимствата на България, за да бъде избрана като дестинация за клинично проучване? Според този доклад, това са ефективното набиране на участници, качеството на работа на лекарите, привлекателните нива на разходите и до някъде парадоксално затруднения достъп до медицински услуги. Но това е само на пръв поглед парадоксално. Всъщност разбрахме, че клиничните проучвания понякога предоставят по-добра услуга от стандартната медицински услуги. А кои са недостатъците на България? Това е най-вече административният товар върху фирмите, които организират клинични проучвания, отношението на заинтересовани лица и качеството на наличното оборудване някога в болницата. Искам да завърша пак с снимката на Иви. Добре, снимката на Иви. И да помоля всеки от вас да се отговори на въпроса. Ако днес в България се роди дете с това заболяване, тя ще има ли шанса на Иви? Е първият въпрос. И втория, какво може всеки от нас в своята си област да направи така, защото отговор на първия въпрос да е да. Благодаря за вниманието. Ако имате въпроси сега или след това и по-късно, съм готов да ви отговоря. Данните ще не са тайни, могат да ви дам и след това на хартия. Ако няма повече въпроси, искам да поканя професор Михайлов, който е изпълнителен директор